Господин Рачев, в начало на подготовката с какви амбиции стартирате? Стартираме с амбиции през втория подсезон да покажем още по-добър футбол, великата игра като визия и по-добрата сила в таблицата. Ще може ли Поморие да продължи успешния ход от края на есения полусезон? Ами да, за това работим, да развиваме отбора, да се развиваме като индивидуалности, тъй като футболисти, неговите треньори. И да, очаквам да има подобрение в играта ми. А с какви нови футболисти започвате подготовката и съответно с кои се разделихте? Ами разделихме се сега с Даниел Стоянов. Единственият нов до момента е Живко Хаджиев. Ако ви се отдаде възможност, както през миналия сезон, ще атакувате ли първа лига? Ами, ние винаги играеме, аз съм предишните сезони съм казал, че винаги играеме за победа, играеме за първото място, разбира се. Всеки един тренер и футболист се стреми да бъде на върха, да показва най-доброто цяло си да се развива, за да може да надгражда напред в своята кариера. Така много малко, да не кажа, почти не се говориш, но за втора поредна година изкарахте така, треньорски курс един вид при голям специалист като Чоло Симеоне в Атлетико Мадрид. Може ли изобщо да се приложи нещо от неговите методи на подготовка на местна почва? Разбира се, че може. Затова хвани не само аз, много млади треньори, които искат да се развиват, а отиват да гледат как работят топ отборите и затова ние трябва да копираме тяхното поведение по време на тренировки и на мачове, тяхната работа. А колко огромна е разликата между клубовете в България и клуб като Атлетико Мадрид? Ами огромна е толкова, колкото са огромни бюджети между различните отбори. Да, наистина разликата е огромна, но все пак там се налият страшно много пари, има много повещен персонал, така че няма място сравнение. Това не позволяват медицините възможности, важното е човек да се раздава до край, да дава всичко от себе си и да отиде там, където са големите. На няколко пъти бяхте споменали през есения полусезон, че Ахилесовата пита на тима е реализирането на положения. Ще търсите ли нападател и изобщо да очакваме ли още нови попълнения, освен Живко Хаджиев? Ами на този етап, може би не, това ще бъде групата, с която ще довършим сезона. Ако евентуално намерим някакъв доста качествен футболист, можем да го привлечем, но не на всяка цена. Не сега вече. Ние си имаме достатъчна група, имаме добри футболисти, така че ще се постараем с тях да се справим. А раздяла предстои ли с още някого? Ами, може би, но ще го решим.